план, защото Гено каза, че това е бизнес ориентирано събитие. Нали, много първо дисклеймър, не твърда, че знам как се прави, обаче поне виждам какви неща може да бъдат направени, искам да се събере с вас. Така. Monaco е мой проект, който ще ви обясня накратко и ще го използвам като пример в изравнение по-натам в презентацията. И ще си говорим какви видове клауд среди има, какви възможности, бизнес модели като услуги, като продукти бихме могли да предложим ние и някакви предимства, които ни дава клауд. И моята цел не е да ви кажа, това точно го няма, отидете и го направете и ще изкарате много пари и ще направите успешен бизнес. Целта е по-скоро да ви накарам да се замислите защо да не ползвате клауд, защото много фирми, особено в България, все още не го ползват и са закъснявали в тази област. Би трябвало да се почне да го ползват. Monaco е една много проста веб-услуга, която когато работите в някаква платформа, на която си хостите вашите приложения, нещо подобно на Shared Hosting, тя сканира какви неща имате инсталирани в вашите приложения и пакети и ви показва, когато има апдейти за тях. Нали? Много простичко работи. И това е един скриншот с някакви апдейти, които имам на 3 март. В момента вече са над 700. Днес сутринта бяха 700 и вече са към 715. Е намерило, то се генерира така постоянно някаква информация самичко. И поддържа Python, Ruby, Node.js езици за момента, поддържа Perl, PHP и Java още не са съвсем направени. А повече за конкретно за това нещо можете да видите на неговия сайт и да го разгледате, особено ако смятате, че ще работите и вие в Cloud. И това ще бъде полезно да си гледате, когато имате някакви апдейти на вашите приложения. Толкова за нея. Питам, някой, има ли някой, който да знае какво е клауд? Но не е облаци по небето. Аз точно да кажа, скоро е победа за преди съм. Добре, добре, ти не знаеш. Другите всички знаят. Или не иска да кажа. Не, по-скоро въпросът може би трябва да обрати, кой знае нещо. Кой знае нещо? Ето нещо. Да няма такива срамуващи се да кажа. Добре, кой знае нещо за клауд? Кой е чувал нещо? Не, той един човек, който е чувал. Няма аз съм чувал какво правя. Клауд е нов, просто нов парадигма на използване на компютърни ресурси и услуги. Най-просто казано, това си е да си взимате компютъри и компютърни ресурси под най. Независимо какви си те, могат да са всякакви, много разнообразни могат да бъдат. Не знаете какво е хостинг, уебсайт хостинг. Някой, който задава какво е. Трябва да сте чували. Добре, значи най-добре дай разък между клауд и хостинг. Точно може да има хора, които не знаят това работа. Клауда на практика си е нещо като споделен хостинг, само че той е приносен много повече екстри. Нали, аз му казвам хостинг на стероиди. Да, повече безрики. Иначе, няма кой знае чак това разлика. Така. Значи, видовете клауд са ли най-общо. Се делят на три части. Първото е IaaS, всичко е as a service нещо си. Значи първото е Infrastructure as a Service, по което най-популярните там провайдери са Amazon Web Services, Rackspace и CloudBG съм ги сложил тук. Вече са популярни, защото са в български, може би някой ги е чувал. Задъска. Не смятам, че предлагам чак един добри услуги. Идеята на инфраструктура провайдерите е, че на практика вие си взимате под наем от тях компютърна машина, сървър, когато вече си пускате някакви ваши издръжки, правите си нещо, тях не ви интересува какво ще правите на тях, вместо да си купувате компютър, да ходите от магазина и си купувате компютър. Може да си вземете под наем такава машина за един час, за един месец, за колкото време ви трябва, те обикновено се таксуват цялата час, ползвате го. Като не ви трябва вече спрете да го ползвате, ако искате си го бекапвате, си го архивирате, ако искате го затривате, повече не плащате за него. Това са тази категория. Върху нея вече се изгражда категория, които са PaaS среди, което е платформа за сервис. Това са среди, които
те ви позволяват да пишете някакви приложения на някакъв програмен език, дали ще бъде на Python, дали ще бъде на PHP, дали ще бъде на Ruby, на Perl, на Java, на всякакви езици има пас такива среди. Това, което отличава тях от другите, е, че вие нямате контрол отдолу върху самите ресурси, какво се случва и как се случва, вие контролирате само вашето приложение и тяхната сила е в това, че вие се грижите само за вашата си програма, без да ви интересува всичко останало нататък. Те се грижат за това, което е отдолу и отстрани. Покрай вашата програма, вашата работа е вашата си програма да работи добре, да прави това, което вие искате от нея, което вашите потребители искат от нея и да може да си генерирате някакви приходи, но това е хората за това правят програми, да печелят от тях. Бас провайдери има страшно много, той сайт долу е бил Руснак и обширна съвсем наскоро пред няколко дни, той е събрал 57, беше онзи ден и непрекъснато разни хора добавят нови. Просто това е нещо в IT средите, което страшно много се развива в момента, непрекъснато изникват нови фирми, нови сайти, които предлагат някакъв по-различна услуга от другите. И последното нещо, което се гради на Бас, вече е SaaS, което е Software as a Service, което на практика предоставя някаква конкретна услуга, което това са web услуги, веб-сайтове. Аз с които ви може да правите нещо, най-популярните примерно са Salesforce и LinkedIn. Salesforce предоставя веб-сайт, на който може да си следите всички нещо от църва система, да кажем. Във връзки с хора, които искат да купуват от вас, клиенти, доставчици и такива работи, може да правите разни промоции на такива рекламни кампании по имейл и всякакви други неща, свързани с това, нали, да продавате някакви стоки и услуги. Може всичко това да си го следите в Salesforce, защото то предоставя много годни инструменти за тази работа, предоставя справки и така нататък. Gmail не е ли по-популярно на SaaS? Google Docs. Да. Еми, не знам, в смисъл Gmail е добре. Google документи също е софтуер като услуга, нали, вместо да ползвате Word, Excel, локално на компютъра, си пишете документите в Google документи, действате там някакъв интернет. LinkedIn също е, нали, платената му версия, която се ползва от много хора, е всъщност услуга за наемане на персонал. Ползва го такива хора, които са, нали, човешки ресурси отдел, фирми, които занимават с подбор на персонал. Когато те си платят на LinkedIn някаква месечна такса, той предоставя много повече информация за вашите профили. Те могат да търсят по, нали, хората по компании, по индустрии и така нататък. Тук се питахме Facebook, SaaS ли или PaaS? И две цели. Защото така много на границата. Да, в смисъл такъв, в някакви случаи страшно много се обаш. Да, това е същата апликация. Така. Една апликация, си ги хостващи. Във всичките тия три слоя, вие имате някакви възможности да си развиете собствени продукти или услуги. Или да ги ползвате тях директно или индиректно, за да ви попълнат, да ви дадат някакво конкурентно преимущество за вашия бизнес. Или директно да работите с тях. Или дори ако искате срещу тях. Един възможен бизнес модел, който на мен ми се струва много очевиден. Да правите някакви веб услуги, уебсайта, които предоставят нещо. Например, могат да бъдат някакви услуги, които са насочени към крайния потребител, към обикновения човек, който си седи на компютъра и си цъка през деня и си прави нещо, примерно като Foursquare. Или GitHub е за програмисти. Или по-примерно Facebook. И така нататък. Значи вие бихте могли да измислите нещо, което е готово. Като напълнене за рождени дни. Добре, ето примерно да идеята да направите сайт, който напомня кога има рождени дни на вашите приятели и той ви праща, да кажем, SMS. Бихте могли да си го направите този сайт, да си го хоствате някъде в клауд, да използвате такива ресурси, за да ви е ефтин вашия сайт и всъщност, нали, ви продавате някаква услуга, обаче използвате ползите отдолу от клауда. Друго нещо, което може да направите, е да правите някакви услуги, на които са към бизнес потребители. Например, тук съм дал Workday, което е един сайт, на който когато, нали, хората, които го ползват,
могат да си записват през деня какви неща извършват, кога са на работа, кога са отпуск и така нататък. Това го правят служители на дадена фирма. И фирмата в края на месеца взима тази информация, като вижда даден човек колко би е бил отпуск в този ден, в този месец. И по този начин след това може да му числи примерно заплати и едно друго осигуровки и така нататък. Това е time tracking система за служители, за хора, които нали, работят. Това примерно се ползва, Workday се ползва в България от VMware. Там не си пишат от два за отпуска на картин, ползва това нещо, защото има по-удобно. Това е услуга, която основните потребители са фирми, а не фирмите плащат, за да могат тяхните служители да използват този сайт. Друго нещо, което може да правите, са някакви мобилни приложения и игри, които изискват ресурси, нали, към някакви вързани на мобилен телефон или на някакво таблет устройство. Имате приложение или игра, обаче тя изисква някаква информация от интернет или се хранява някакви данни повече, които не могат да влязат в мобилното устройство. Да. Можете отзад бакенда ви на вашето приложение да бъде в клауд. И може да ги вържете и това е много популярно дори в момента да се ползват за клауд услуги, комбинирани с мобилно приложение. При тия бизнес модели, при този бизнес модел за веб услугите, обикновено компаниите не са типични IT компании, в смисъл, че това не са софтуер пишете, които да пишат някакви програми за техните клиенти по поръчка. Това са по-скоро фирми, които имат доста голям набор от програмисти, които работят в тях. Нали, но те самите не се определят в IT компании. Те използват тези клауд ресурси, къде частично, къде изцяло. Просто защото им излиза по-ефтино като оперативни разходи и им излиза по-гъвкаво. Първо ще ви дам пример, такива са, да кажем, Reddit или Twitter ползват такива услуги. И за да могат нали, да имат прямо помидони посещения на ден на сайтовете си, всичко отзад върви върху клауд. Абсолютно всичко. Нали, на тях ползването на клауд им дава всъщност конкурентното предимство, да може с нали, някакви простички идеи да излязат пред останалите. Самата идея, нали, не самата идея на продукта, който те предлагат, е великото нещо. Великото е как са го организирали така, че да работи ефтино и да работи добре. И това нещо те го правят като ползват клауд. Друга категория бизнес модели, аз тук може да аз съм идея да имам повече IT хора, да правите услуги в IT сферата, където много лесно ще се продадат, защото IT сферата по принцип знае какво е клауд, знае как се ползва и знае защо го ползва. Така че ако направите някаква готина услуга към тази сфера, тя веднага ще е глътна. Можете да правите най-елементарното върху някаква съществуваща платформа да надградите, като съм дал два примера, Elastic Bowl. PaaS платформа, която позволява стари приложения, писани на езика COBOL, който се ползва много отдавна, да могат да работят в клауд. И всъщност Elastic COBOL надгражда върху OpenShift, което е платформата на Red Hat. Те просто взимат тяхната платформа и използват я по някакъв друг начин, за да могат да си пускат програмите на техните клиенти. Другото нещо, Iron Foundry, е надградено върху Cloud Foundry, което е Cloud Foundry проект на VMware, който предоставя PaaS платформа. В началото започва с езика Java. И много хора искаха да ползват езика .NET, нали, с C-Sharp и .NET платформата. Обаче VMware каза, ние не ползваме този език, ние ползваме Java и в момента нямаме свободни хора, за да го направим. Ако искате, нали, това е open source, ако искате, направете си го. И някакви пичове се фанаха, издърпаха кода, взеха, че го направиха. И покрай това нещо взеха, че направиха и фирма. И сега тази фирма е конкурент на продукта на VMware. Защото VMware ги мързеше да го направи. Друго нещо, което бихте могли да правите. Някакви допълнителни услуги към платформата, да надграждате. То пак е нещо като надграждане, но просто услугите са някакви по-малки. И има адончета. Например, в Heroku това е популярна такава PaaS платформа. Там може да направите
вашето приложение, вашето услуга като add-on, нещо като плъгин, да го наречем, да стане по-ясно. И можете да кажете дали то може да се ползва безплатно или платено. И който иска да го ползва, нали? Съответно, автоматично става обработката на плащанията, тия неща. Хубавото на Heroku е, че когато вие се логнете в техния сайт като потребител, който ползва някакви услуги, то автоматично изписва DOSIS и GoToMeeting.com и различни такива add-on услуги и така искаш да ползваш това, искаш да ползваш това и ти ги виждаш да си кажеш, а това е много интересно, я кликна тук да видя какво е това, а това е GoToMeeting ще го ползвам. Нали, така хората печелят пари и всъщност това е в Heroku като add-on.
за механика от как работи, вие като фирма генерирате някакви малки задачки, например. Отиди на този сайт и ми кажи какво пишем под тази снимка и ми го напишете в това полене си. И казвате, ще ми платя за това нещо 1 цент на задачка. Генерирате 1 милион такива задачки. И ги фащат хора от целия свят, от Китай, от Америка, от Африка, от където и къде. Фащат ги и виждат, а, я чакай, днес ще подцъкам един час, ще направя пълно такива 1000 задачки за по 1 цент и ще изкарам колко 10 долара или 100 долара, защото 10 долара. И решава, не ще изкарам някакви кинти. Почва от цъка една задачка, цъка втора задачка, цъка трета задачка и копи-пейст резултатите и връща на обратно. Копира ги в някаква форма, като кликна ОК, тая форма се изпраща на вас. И вие всъщност получавате данни, които искате обработени вече от хора. Нали, хубавото на това е, че там може да напишете точно какви си изискванията, как да се прави. Може да залагате някакви тестове за квалификация на юзерите, които го правят. Ако е нещо по-сложно, нали, давате му задачка и как го казваш, нали, наведено се казва да изпълни тия стъпки и след това направи това, това и това. И ако ти си го направил както трябва, след това ще ти позволи вече да правиш другите задачки. Нали, защото вече ти знаеш как се прави. А не да прави глупости. Това е супер готино, когато искате да обработвате данни, които трябва хората ги обработват. Само че е пак Amazon, само за американски фирми. Супер тъпо. Но съм сигурен, не съм търсил, но съм сигурен, че има и други такива, които предлагат подобни услуги. Разходи, това най-готиното. Почти всички колкото услуги в момента, защото са нови, с изключение на Amazon и още може би 5 фирми, които са по-стари. Всичките са от последната една година. Имат безплатна версия, демо акаунти, някакви фри такива пакети, които могат да си ползват. Дори Amazon дават една година безплатно за всички нови клиенти, като налагат някакви ограничения точно какво може да ползвате там. Това е безплатна година. Amazon дори дават и имат разни програми за стартъп фирми, които дават бонуси. Аз последно спечелих 25 долара бонус. Само защото ми дадат. Така. Можете да експериментирате, да комбинирате с различни услуги и доставчици. Имате примерно два доставчика, които ви дават тук едно нещо безплатно, там едно нещо безплатно, обаче вие взимате и ги комбинирате. И ги правите така, че всичкото да ви остане безплатно. Но много е лесно просто да се комбинира и да се променя в клауд. И непрекъснато излизат такива, които ги дават безплатно, така да ви заребат хората, и вие може така да се въртите. Ще сте от хубавчумисти и да намалявате цената възможно най-много. Разходите за поддържане на моя проект до сега 0. Абсолютно 0. Никакви пари не съм дал. Вече имаш хоста? Не, всичко се хоства в Amazon, в .cloud и в OpenShift. Всичко е без пари до сега. Най-ефтиният хост, на който може да си купиш в България, е 4-5 на месец. Най-ефтиният. Аз получавам 100 пъти повече екстри за без пари. Като рут права за външни. Така. Дай си сложни неща, ако сте гениал. Това за външни. Искам да си изтрелим. Вкарайте си идеите на Топалда. Според мен е това не бъдеше да видите. Много е лесно да се прави бизнес. Има страшно много неща, които все още не са измислени, все още не са направени. Имате възможност да направите нещо. И това е от мен. Въпроси. Гено напира за въпроси. Първо да вметна. Значи те Amazon имат още една интересна услуга, която е, нали, комбинация от доставка и съхранение на сток. Тоест, нали, както можеш да си наемаш IT от... Можеш да си наемеш склад, където ти седи стоката и примерно ти я продаваш, казваш им, пратете тази стока на ето адрес и те се занимават с целия шипинг и опаковане и деливери. Въпрос там дължи. Искам да ви питам, защото принципно казах, че ако една фирма, примерно, по-голяма така се вземе и си качи цялата система на клауда, това сигурно ви гарантира те. Аз мога да ти кажа. Аз чакай да знам от право. Сега ще ти кажа, че това ще си първо, си го поставя някакъв относителен въпрос, защото ти не си пазаруваш по интернет с кредитна карта. Не. По-конкретно въпрос. По-конкретно въпрос аз ще ви дам. Значи за резултатите от изпитите на Техническия университет. Резултатите са име с ЕГН. Реално
така. Би следвало е генетната информация, която не я даваме напред и назад. Ние я даваме на университета по време на кандидатстване. Каква е гаранцията, че те покачат данните в клауд системата, те ще бъдат опазени? Каква е гаранцията, че университета ще ги опази, ако си ги държи при него? Така, по принцип, защото влизаме вече в... Значи, проблема се си... Тепите на закона за защита на личните данни, където щом университета е... Значи, вижте, на такива подписала е нещо и казва, ще го пази. Големите фирми като Amazon, които искат да работят такива неща и искат да работят сериозно, те са сертифицирани по всякакви федерални закони на САЩ. Амазон предлагат клауд за правителствени агенции. Значи те са достатъчно добре сертифицирани, достатъчно добра сигурност ви дават, за да сте спокойни. И след това другия отговор е, че вие ако толкова се притеснявате за вашите данни, те изобщо не бива да се видят. Но е в интернет просто. И въобще да тогава за какво ползвате компютър? Мога да се хвана на вас. Не, трябвало да има осигурена защита. Значи, по-вероятно да не ти свалят клауда, отколкото да ти свалят сървъра тук. Да. Администрацията и начинът по който се поддържа. Мога ти кажа, няма да кажа името на фирма. В България има фирма, която ползва десктоп приложение, което само че ползва база данни на сървър. И то е в клауд изместно. Те имат само база данни, нямат никакви PHP такива работи. Писано на Java, някакъв Postgres и там, даже не знаят къде. Всички три имат едно и също десктоп приложение. И нямат оплакване. Точно това, че не им причини, сигурността е според мен по-добра, отколкото на което да била обикновена такава. Въпросът за сигурността е много голям въпрос. Той няма 100%. И той трябва да бъде голям от много различни гледни точки. Обаче, пак казвам, тези неща, нали, особено под Amazon, те не са вчера, те са 5 години повече вече има те услуги и техните. Те са достатъчно добре измислени и за да може да се ползват от правителствени агенции. Значи, ако сте занимавали с сертификация на софтуерен провайдер за правителствени агенции, просто ще знаете за какво става въпрос. Там гледат всичко по глупа. Точно нещо. Значи, основната цел на платформа за сервис е да може да се напише една апликация, която поддържа скейлинг. Да може, ако има повече потребители, да не крашва, така да се каже. И има ли случай, според теб, в който би било по-ефективно за една фирма да си установи, примерно, два собствени сървъра и да се наеме системен администратор, който да ги администрира? Има ли случаи, при които това би било по-ефтино и по-полезно за фирмата от ползването на клауд? Значи първо, основната цяло на PaaS платформата не е само да предоставя скейлинг, тя е различна. Не, обаче основно имат различни цели. Да, може вече да се една. Аз мисля, че има... Той дали ще бъде просто не мога да се кажа. Клауд има по-голяма малка вероятност да крашне, колкото който личен сървър. Говори дори физически. Имам пред... Не от това, че администратор мисля. Вероятно Amazon имат много висока стабилност и сигурност. Дай го отговор на момчето. И ако е със стабилността... Нали, средите, които с всички, които продават някакви услуги, те имат всякакви има различни цели. Има такива, които целта им не е да имаш скил, целта им е да деплоиваш по-бързо приложение, за да се занимаваш с някакви дейности, администрации. Това е едно мрака. Това, което ти питаш, дали има случаи, в които ще бъде по-ефективно, да, има случаи. Примерно в Zynga, мисля, че беше и там, както се казва, как се чете този сайт, те до преди известно време всичко беше фанзон. Сега, че е процес на миграция, си направиш частен клауд в техния дейта център. Защото се стигнали до един момент, в който нали, цените, които им дават Amazon и услуги, които те там ползват, им излизат по-скъпо, отколкото това, което ще направят те. Значи, може да се направи и обикновено, нали, ако сте по-малък, се използват изцяло публични услуги, и вече като станете по-голяма фирма или повече обем данни ви трябват, тогава вече минавате към някакъв частен клауд и повече са някакви хибриди, публично частен клауд. Конкретно за малка фирма има ли случай според теб, който би бил? Колко малка? До 10 човека. 10 човека според мен изобщо няма смисъл да се занимаваш с това. Само нещо може да? Най-малкото да си купиш една машина е най-ефтина цена 500 лева, с 500 лева ще си кажеш в кода една година сигурно. Да. Да, ще ви си, като сигурност на данните ви казахте, че са примерно много сигурни. По-сигурно, колкото вече на сървър. Това пак е относително, но да. Постави сте да са по-сигурни. Че примерно ти си качил порно и почва да пръсъдва. Да. Ай, с примерно е това примерно да, защото правилно си не знае се разбира. Те приглеждат данните, които се качват. Димек, те пак ти път къде ние имаме работа?
Чакай, ти Windows ползваш ли? Да. Еми тогава какво искаш? Microsoft да пише и ти преглежда какви данни имаш на компютъра. Ползваш ли? Зависи. Мобилен телефон с Android или iPhone имаш? Да. Еми тогава каква сигурност на лични данни искаш? Ами няма такава сигурност. Как е изградена? Няма. Особено пък Android, мобилните телефони, те си видят къде ходиш, къде се намираш. Телефонът си го има GPS и непрекъснато репортът през интернет. Това не се случва. Ти всичките неща може да се изключат. Може да се изключат. Значи, ако искаш да правиш някакви такива неща и си толкова притеснен за сигурността, защото няма да си казваш какво. Не, най-малко те си дадат данните, които влизат вътре пред тях. Това това ли ще гарантира най-сигурно. Не, въпросът според мен не е много, просто не стои като въпрос, защото дори самите интернет провайдери не сканират данните. И знаят какво правиш. Ще се реализират какво правиш. А не точно така, може прочим. Това е разпочнение. Много разпочнение. Това беше да акция и пропорът. Те се помни. Пипа е. Това е сега. Те ще може да... Имаше там точно. Ти е споделим по-дето. Въпрос беше, че... Основно да. Аз да питам нещо, само това малко странично. Аз ще ползвам други клаудове. Ми е странно, те имаха Apache. Никъде друг не съм видял клауд да предлага Apache. Ами се струва, че при вас имаше. Нещо не си видял. Ми аз съм бил скоро, но мисля, че имаш предлагаш да се инсталираш дори Apache. Не, няма такива работи. Трябва пак да проверя. OpenShift е платформа, когато там предлага стек за конкретен програмен език. Да, бе, аз ще отпочвам това такива, аз по-директно PHP, например, или Google. Да, но има PHP, че се ще. PHP, то не е да презапачне. Ето всичко е презапачне, ама аз мисля. Не то. Той ме пита точно се това. Не е точно това, така ще говорим. Окей, някакви други въпроси. Да, ти казвам, че няма вендър локинг. Обаче, Амазон... Еми, значи, аз го казах от следната гледна точка. Има един стандарт, който се нарича OpenStack. И много от фирмите се опитват да го ползват и да го спазват, да бъдат съвместими с него, защото те вече са осъзнани, че тяхните юзери не са вече някакви тъпи юзери, ами мигрират напрекъснато. Днеска са при тях, утре са при някой друг, след една седмица пак са при тях. И те искат да осигурят чрез този OpenStack стандарт съвместимост на работа с различни PaaS платформи и cloud платформи. Много го ползват и такива, други го ползват. Съответно, нали, ако изберете да ползвате платформа, която не работи добре с останалите, ще бъде малко по-трудно да мигрирате и да преместите при друг доставчик. И това се прави естествено, за да може ти вече, като си почнал да го ползваш, да ти е толкова лесно да се откажеш. Но пак вендор локинг е много по-малък. Това е много, много по-лесно се мигрира. Примерно, ще дам пример. Аз ползвам .cloud и OpenShift и просто на application. Питонското приложение писано на Django, VSGI стандарт, файловата структура на двете места е различна. Само че разликата при между 5 и 10 файла са различни и се набират в различните редове и се казват с различен начин. Така че нали, това лесно може да се промени и си преминувате файловете да ги... Кода е същия директори? Да. Много малко промени се изискват и вече ето ти си човек, който мигрира непрекъснато. Ще знаеш какви са разликите и ще знаеш как го правиш, това може да се автоматизира. И приоритет. Би могло, ако се дават, примерно, имаш някакви вариращи цели във времето на различните услуги, ти си напишеш някакво приложение за монитор, което да днес е най-ефтино, за да мога аз да си хост на моето приложение. Нали? Днеска е тук ефтино, я да ви пратя там да работи. Мога да си пратя ги работи. Като всяко нещо цената за по-друг период, е по-низко, колкото спорта. Еми там по принцип прави се кратки, а в повечето прави се на час. Има естествено пример, да кажем, ама много предоставят възможност ти да си резервираш все едно, да си резервираш време. Ако си режим, че може чак, плащаш примерно $250 беше на година, и вместо ти 6 цента на час, ти 3 цента на час. И ако ти си изчислиш с повече утилизация нали, през студината, ще излезе по-ефтино. Ако е по-малко обаче,
няма да ти е по-ефтино, ами напротив ще си дадам $200 да мога да си ги вземеш вече. Има безмисъл, особено в Amazon ценообразуването е супер гъвкаво. Всяко едно нещо е абсолютно дело, даже някакът е много сложно. Обаче пък това позволява нали, да променя различните компоненти. Например, Rackspace, което е американско-английски фирма. Там ценообразуването е много просто, много по-стрейтфорвард. Казват ти, ето на час. И без скрит такси, без да те чаржваме за това и за това. Обаче, като искате, че нещо не ви трябва, да така е, да, бе, ама ти трябва да платиш и за него, не нищо, че не ти трябва, защото си близна. Пък майка не ми трябва, не искам, че не искам. Други въпроси? Окей. Нека друг. Добре. Това ми е програма. А, имай. Добре. Къде не казах по-точно прави това проект? Как ще не казах? Казах. Когато си хостваш твое приложение на тази платформа, твое използва някакви зависимости като пакети, като да. И моето приложение следи за да Аз ще проговориш повече. Аз си имам последен въпрос. Къде ще ви мира? Това е предпоследният въпрос. Че сега, това е в заключителната част. Сега, добре.